Здравейте! Днеска искам да ви напомня, че тези от вас, които имат фирми, но нямат дейност, трябва да декларират това до края на юни месец. Ако случайно сте подали предходната година, че сте без дейност, не е необходимо и тази година да подавате, но за тези от вас, които първата година без дейност им е 2024, трябва задължително да подадете декларация до 30 юни, че нямате извършване дейност през предходната година. Приятна вечер ви желая!